Чакай да видим сега опциите къде бяха. Игрицата. Така. Къде бяхме стигнали? Гангстер върна ли? Да, почнах даже да стримам, че да видя докъде бях стигнал. Гангстер върна ли се? Да, бе, нали ти казвам, стримам вече. Чак. Сори, бяхте мютнал. Браво, хитрец. Трябва да се кача пак до планината при този изверг. О, тук има И не тока. забравяй, не по сайт квест. Брат, какво да ти кажа, аз си мисля, че не минавам по сайт квестове. Поне напоследък. Няма някакъв по-прост път да стигна до там, бе. Ще разберем. О, не, мъква е. С песен ме мютват редовно заради нея. Аз сега за 2 секунди ще ме затича веднага. Цъкай без само достъпата игра. Не става е. Гледай, чак къде трябва да се кача човек в селото. Няма някакъв по-лесен път. Тук може да се изкача от някъде или пак трябва да обикалям целия мап? Не, аз сам плани. Сегадното. Секунда да видя нещо.
Тук трябва сега да катерим чак горе. Да видим сега откъде трябва да се превлачим до там. Тук има ли някакъв подходящ път? Айде, почват извергите. Няма да прескоча. Ти се въздикаш, седеш. Какво стана, бе? Как ме съборите? О. Къде ми хвърли багажа там, ме, братле? Трябва да си губя времето с този. Аз имам достатъчно оръжие. Не, нямам, трябва да бягам бак. Къде е мапа? Аз съм в центъра. Тега вина. Няма тези неща им губят супер много време, човек. Набраво. Трябва да бягам от тях, после да се връщам на обратно. То няма бягане тук. Нищо не се вижда. Нямам избор. Като нямаш оръжие. Какъв голф е, братле. По принцип става, ама ми е малко скучен, защото много време отнема. Ама предполагам, че ако мога да цъкаш, сигурно ще ти е интересен. Ама много лев струва, за да може България да се играе нормално. Малко хора могат да си го позволят. Ти за колата ли, бе? Аз мисля за спорта голф е, братле. Голфа важи, бе, то е... колата на народа, какво? Голфа. Голф или голф четворка, Ауди А3, те са... Всеки карал такава кола, лутли си. Тегъл. Днеска пък на приятелката ми гумите бяха спукали пред блоката и че... Представяш, сутринта ставаш и някой дъртак ти напукал гумите, защото се спрял някъде, където той си мисли, че е негово място пред блока. Защо не го видях аз? Да пука гуми, да видиш.
Тако се. Такава държава живеем. Едва ли си, аз не знам какъв гол караш. Ама е колко си да се пребе колата. Въпросът е дали ти трябва за работа. Ако не, лека по лека ще го правиш пак. Тъпото е, че ако трябва за работата с кола, тегава история. Не знам. Аз... Ако не им трябват гумите, да. То да не ти услужат. Обаче ако имаш авери като моите... Брат, не трябва да е срам, бе. Не всеки има пари да си купува скъпи неща. Не всеки може да си позволи всичко. Аз... Lives even higher up in the clouds than we do, and the research she's doing, well, it's out there and then some. За 1000 лева съм някой опел, че може да някой... Не знам. Аз нищо не карам вече, тъй че. Трябва да си припомня как се кара. За Пежото нищо лошо, на Пежо съм се учил. 307, мисля, че на Пежо 307 се учих да карам. People out there trying to make sense of the Death Stranding in their own way. And sure, her ideas may sound like the ravings of a lunatic to me, but they clearly mean something to her, and I'd like to help her out. With your assistance, that is. Да, нямаш проблеми. Аз знам колко некадърно съм я карал. Тако се, той е редовно срещан проблем, то всички карат стари коли тук. И всеки ги кара докато работят, какво правиш. Тук пък при някакъв поп ли ще ходя, бе? Спиричуалист. Гледай, някакъв духовник му пращат, който и нещо не. Аз ще моля да ги замъкна от там тези неща. Трябва да взема някакви гранати покрай против извергич. Ама май ще се направи едно такова да го влача след мене. Той е 80 кила. И едно такова. Гледай какво става. Са по 80 кила, човек. Как да ги хвърля на земята сега? О, добро утро! Денка! Дай сега. Тес не моля да ги хвърля на земята, просто стои да ги събера, човек. Който е чудо. Дай на земята всичко. Сега, те ще ги вържа за нещо, тъй не става. 80 кг не мога ги мъкна. Sam, it's just like the one at South Knot City. A vortex loaded with so much chiralium that it's almost off the charts. Сега пак ще ме телепортира и ги стрелям някъде. Death Stranding се казва. Синглплеер играе. Те са актьори, които са наели също горе известни. Става дума за края на света един вид. И някакви типове деца мъчат да избият
хората и естествено всичко се случва в Америка. И ти сега се мъчиш да конектваш хората. И да свържиш всички хора в Америка. Един вид ходиш по щатове. В заглавието съм е написал, тъй се казва играта. Ама може и да носи Степчо да ти кажа, защото такова мъкнене аз още не съм го кръстил. Колебая съм между Брус, от Брус Уилис катерача или от Джейсън, от транспортера, защото мъкна като мули тук цяла игра. Чай да видя сега, тук бяхме направили едно и такова. И на той мога да натоваря някакви неща. Дай да видим сега. Я слагай тук. Слагай тук, бе. Мате. Чакай, откачи са. Давай следващото. Това е руска игрица, бе. Чай се. Тъй. Не, бе, защо се закачаш постоянно? Чай да му отваря като мули. Тъй. Аре, последното да натварим. Да го закачаме за мен, да продължаваме. Сега той къде трябва да го завлача? Тук горе. Тук с мотора може ли да стигне? Те някакви отвратителни места ми избират. Аз къде дойдох изобщо? Сега мотора ми е... Чай да се ориентирам. То не е едно чудо тук. Къде ми изчезна мотора ли? Да сканирам барем. Нека голямото влачене започне сега. О, той е моя едван дижи, той ще е голяма тегавина. И сигурно 20 часа, 20 няколко часа. Тя играта се оказа доста дълга. Аз мислех, че е по-кратка, викам да я превъртена бързо. Ма се оказа много дълга, бас играта. И сега ако трябва пешачката да го мъкна, той направо не мога. Не, картата е много голяма, ти знаеш какво обикаляне е. Едния квест го минавах 1 час, сигурно кратчих пешайци ни планини. Пак е такива. Не е лоша става, но става малко еднообразно той мъкнене, не знам към края дали ще измислят нещо по-интересно, но на мен ми се ще да е малко по-динамична, да има повече ступаница, стреляне и такива неща. Ама иначе пак идеята е интересна. Тата си малко като филм така играта. Аз не съм натам. Обаче си изгубих мотора някъде. Трябва да погледнем това какво става. Его мотора ми е. Дали мога стои нещо се вържа за мотора? Не е безплатна. Купил съм я. В принцип, може да има в замундата, не знам. Не съм гледал. Трябва да не стърва някакъв багаж вече. Не е безплатна, май 40 евро ли струва? Не съм сигурен, нещо такова. Пак аз май взех за 20 евро. Но от замундата няма се очудя да има, де. Тя вече не е толкова нова. 2019 или 2020 година ли, нещо такова. Просто аз си правя колекция с разни игри, да той си ги купувам. Защото мога да си го позволя, нали? Това... Преди аз чак да се издърпам от замундата, евентуално. Чай, къде ми стълбата? Аз как съм го направил и нищо? Как трябва да сляза сега без да се прибия?
Тук се чудя вече с камера на къде да се завъртя. Да, щом за мунда има, значи е безплатна. Чай, че моя едва движи. Пак. Уф, щупим багажа. Честно казано, нямам ли едно въже, бе? Аз толкова съм зле да си взема едно въже. Ало, взел съм си. Не съм толкова зле. Ще мога да се спусна с него, а? Ще издържи ли то всичкия багаж, е обаче въпроса на деня. Ще издържи, не? Другия път направо въжето ще ползвам, бе. Ето да ме споменават с добро, да могат те да го ползват. Кажи ми, че сега стои, мога да се кача на мотора. Пак, не мога. Трябва пеша да го мъкна оттам, ли? Стига, не. На гръб не мога да качат всичките тези неща. Чай да видим сега. Мога да махна. Пак махнах си мотора без да искам. Ти колко съм зле. Добре, че тук съм оставил още два мотора. Не ми кажа, че пеша трябва да ходя до там. Стига, това е много път, бе. Остана, бе. Честно не мога да се стои нищо да движа. Аз се ужаса. И всяко наистина трябва пеша да отида от там. Не, тъй не може човек, аз не мога повярвам. Трябва да... Трябва нещо да измисля. Тук наблизо има ли някъде да се крафтна? Скелетон. Чай да видим сега. Не, тук е много далеко да ходя. Само левел едно ли имаме? Добре. Чай да си разхвърлям багажа и ще го мисля тогава. Няма двечки, не ми стигат. Чай да си разхвърлям всичкия багаж. Какво стана, тръгна надолу. Нищо, по-добре стана тъй. Сега ще се върна и си направя един друг скелетон за краката, с който мога мъкна повече, защото тъй не мога просто правим мотора. Иначе една седмица ще ги нося. По-добре стана тъй, че се щупи багажа. Честен ли си? Тук ме върна пак, бе. Добре, както и да е. Чай да видим всяко мога да оставим от багажа. Спи ли какво прави? Чакай, бе, приятел. Дани Михайлов. Кълмигурки или каквото и. Мерси за пола, момчета. Чай да видя. Сега този багаж ще мога ли да го кача на гърба си и да си взема мотора? От без мотора не тръгвам. Чай да вземам поне една пушка. Чай да откачат и нещо от мен. Не, то тук проблема ми е друг. Проблема ми е, че този багаж, който трябва да занесе, е твърде тежък. И не мога да тръгна с мотора.
О, фак, тук се ударих в тавана. Много тегаво се управлява в момента. Гледай го, той мой, не мога да движи. Жего не мога да се спрека тръгне. Те кажи ми, че мога да се кача в мотора, това е най-важното сега. Няма да движа печат тук, бъзъкате ли с мене? Те. Без всичко друго мога. Въпросът е, че трябва да стигнем до ето, по някакъв начин. Лека по лека се привлачим. Няма как пеша да тръгна, това е абсурд просто. С моя вече сам си говори тук. Не знам дали има пряк път да спасим Америка, ама... Не знам със сигурност ще сега катеря планините тук. Трябва да стигна до... някакъв духовник тук горе. Даже не го виждам. Той той ли бе? Чакай, приятел, спри са малко. Да. Трябва да го маркнем да виждам къде отивам. Не знам дали си взех нужното да направя един генератор да се заредя мотора. О, фак. Мотора ми ще движи надолу, чакай, успокой се. Ама то нищо не се вижда, братле, аз. Почвам си мисля, че аз не довиждам нещо. Де разбери какво става. Ще прилетим. Чай, къде съм аз, човек? Добре. Ще съм стигнал. Интересна истината. Въпреки, че нищо не виждам. Аз абсолютно нищо не виждам. Има някаква голяма скала. Не може ли да заобиколя просто? Такава буря няма, човек. Виждам буквално нищо. Не, буквално нямам идея къде съм. Трябва да видим по какъв пътя трябва да е горе-долу. Тук трябва само по мапа. Чай сложа някакви ориентири, че не знам изобщо какво става. Не, всъщност аз... Как да ги махна, Да се надяваме, че... От тук няма ли да мога да се шмугна. Даже от и тук. Тук и от тук. Що нищо ми се вижда? Арде. Как ти, Зора? Не мога да го намерим. Посигурно съм го начупил багажа, ама какво правиш? Тук при някакви духовници дойдох.
hails from an era long before the dawn of human history. I'm going to date it and lay bare the cause of the Death Stranding. And when I do, all the secrets of the cosmos shall be revealed. Did you know this mountain За used to be пирамиди a ми говорят pyramid те, не? in ancient times? It's true. You won't find a place closer to the beach than this. Саха, казах ли, че съм на сватба юли месец? A source of untold power. Вчера ме поканиха. How else do you think that chiral network of yours works? But I digress. Show me the stencil. Thank you. It's in excellent condition. Тъй. All right. Connect me to the chiral network. Добре, та се вързахме. Тук мога да си крафтна, да мога мъкна повече багаж, защото... Какво, кой? Кома покани, не? Само един колега. Не го познаваш. Сигурно от 1 до 3 юли съм на ергенско партия на Слънчака. Гледай, виж докъде съм стигнал, човек, виж. Почти на края на страната съм. Тук са само отвратителни места. Само някакви планини следват до края на мапа. По-супер тегаво придвижването. И сега и те ще ме занимават Now I тук. have everything I need to date the stencil. Once I have my results, I'll share them with you and your colleagues at Bridges. You've done a good thing, Sam. If you find anything else, be sure to bring it straight to me. I'll be waiting. You should take this. I'm certain that it will be of use to you in your journey. Какво е, бе? Някаква значка. Той за раницата да си го закача. Until we meet again, my friend. Sam, О, Карбовски. BB-20 Може да се взема бебчето is in вече. excellent condition. No evidence of lingering attachments or homesickness either. Perhaps its memory was erased after all. All that remains is for you to hook it up and take it for a run. I was hoping to return it to you as soon as possible, but I don't want to. I mean, I do, but it's a little more complicated than that. What? We've got a problem. You may have heard about the massive supercell heading right for Mountain Knot City. I left my facility to perform some additional tests on the BB in the field, and now I find myself unable to return. You know the cabin on the mountainside, northeast of Mountain Knot? Пак ще ме разкарват. Сега трябва да се срещна. Отстъп. Така. Сега трябва да си крафтна нещо необходимо, понеже пред теб да разкарваме. Да си крафнем някакви оръжия вече, защото е тежко. Дай ми другия скелетон, който да мъкне. А не, всъщност, тъй като мога да си нося мотора, е достатъчно. Бутуши имам. Така. Левел 2. Той ще се вземем. Гранатки. Поне 2 ще се вземем. Друго трябва ли ми? Честно казано. Може я един патлак. И то е. Още нещо. Дали ми трябва да тия? Една кука. Една кука за катерене. Няма да излезе да направя. Да.
Тук някакви армори, ама армор не ми трябва, аз съм Рамбо, ще ги стрелям. Няма да ме убият. Добре, готови сме. Чай да видим сега къде ме води историята. Трябва да намеря... Тъс кабина е... О, гледай още нагоре, то какво прави тук в планината и той е... По-голяма тегавина. Моля да се заредя колата някъде, теля мотора. Да, има зарядна станция, това е хубаво поне. Трябва да се заредим поне. Много тегало. Но ще катерим, какво правим? Трябва да се заредим. Тук видях, имаше мост. Къде са минали? Ти зораше. Тук някой оставял стълби, ама... Те са окатерили пеша. Смятай. Какви ентусиасти. Как пеша, бе, приятел? Вече ги разбирам защо пеша, ама аз съм ентусиаст и няма да отида там пеша. Не съм толкова суд. Аз нещо обърках тук. Направих, аз намерих просто някакво ново място, аз не съм за тук. Смятай. Просто намерих някакво място. Аз съм за тук. Ето е бараката на този. Сега видим откъде да тръгнем без да се щупим врата. Сега въпросът е да не ми кажеш, че трябва да мъкна и него на мотора, защото трябва да се оставям пак багажа. Трябва да направя обаче една станция за поправяне. Какво стана? Ико? Какво стана тук, е, човек? Тук нищо съществено. Ме зарежда, може би следващия епизод, защото бая зареждане.
Де я знам. Тези бебета, като ги видя с пироните в главите, не знам какво ми става. Карбовски го пратиха и него. Първата световна. Аз него ли ще играя всякакво? Който... Охо, здрасти. ЕСЛ CSGO. На времето цъках CSGO. Тя коста. Много тегъл. Мерси за фолова, братле. Тук ще гледаме филм явно на този епизод. Пак нашия човек, ама този път няма мене да го начупя. Бачо Мац не издържа. Ето аз ти казах, че отиваме в следващия епизод. И мене ма портна тук. Гледай, сега почва престрелката пак. Най-накрая малко екшън. Тя трябва да ги намеря вероятно. Sam! Dead man. Dead man. Thank God I got through. Where are you? No idea. I'm seeing tanks and soldiers. The uniforms date back over a century.
World War II era, I suspect. Did you see the man leading the Тези ги soldiers? портнахме на Втората световна. I think it's the guy you told us about. The born and bred warrior asshole who's gunning for BB? He must be our ticket home, right? Don't ask me. This is only my second time. And without Сега трябва да отида да ги начупя да се върнем. Lucky for you, I've got BB here in tip-top shape, just waiting for you. Where should we meet? Не очаквах бебчето да си го намеря във Втората световна. I'm in the sewers. Hang on. I can see a tower through a hole. A square tower, right above my position. Gotcha. I'll find Някаква it. кула трябва да търсим да ги открием. Can you sit tight for now? Gladly. I won't move an inch. Yeah, well, if I'm slow, you might have to. What? That warrior asshole. He wasn't after me. He was after BB. Fuck me. Аз ще трябва да ги търся. Те ще бягат от Тоня, от мене. It's you. Oh no. Hurry the hell up, Sam. Keep it together. I'm on Аз не my знам way. дали си крапнах And don't пушки, hook дано up да има BB тук по either. пътя. You'll lead him straight to you. Oh boy. Not that you would, since you hate them. I just did because I was scared to death. Disconnect, now. Already done. Don't let him take BB. How? If he shows up with his soldiers, what do you expect me to do? Fight back? If I have to choose between BB and myself, well, You won't. I'm ending the call. Супер! Sam, Аз гледам от време на време. it's not easy being me. No wife, no children. Интересни no са, ама friends. предпочитам да And so цъкам I вече, sought защото solace. нямам много време Sought без той. company in the dead. Ма иначе да, като има мейджери и такива, тук I там made е фърлям them по a едно part око. of me. 70% of who I am today. But meeting you has opened my eyes. You're very special, Sam. Да имам ли аз някаква пушка? Въпроса на деня. Естествено, че гол са ме оставили за тази мисия. Бах ти, Зора. Като цяло не съм мислил за модератор. Имам един за сега, пак той без той още не съм развил стрийм или нещо такова. Че да ми трябват повече от един. Чакай малко. Къде трябва да дойда аз, бе? Аз нищо не разбрах тук. Трябва да сканирам. Трябва тук някъде да ги търся, май. Виждам танковете. Тук някъде отдолу ли да са? Не са тук. Това си Дискорд имам. Въпросът е, че нали така, не влизам много редовно и не съм се взел на сериозно за стримване и някакви такива. Тези хора къде са скрили аз? Нищо май. Тук е някаква стълба има. Трябва да обикалям навсякъде да ги издиря. Не, команди, такива неща, изобщо не съм си слагал. Как да отида от другата страна, е? Откъде трябва мина? Мога ли изобщо да прескоча? Не, от тук не мога. Това си откъде трябва мина.
Някой път може, ама аз не знам с тия филми как стоят нещата с авторските права. Който е проблема. От моята страйкната, ако филма има авторски права и прочее. Добре, от тук не мога. Чай да видя някакъв друг път, ако ме озадачиха. Сега. Мога ли да мина отдясно? Някак се дойда тук да ги търся. От на другото място е затворено. Остана, бе! Тук ме удариха с някаква бомба в главата. Аз стига чай да спини малко кръв и ще откачат и ще ме убият. Добре, явно не е от тук пътя, направо си ме гръмнаха. Нещо пак ще пробвам. Трябва да видим откъде е пътя, защото другата страна не видях път, не видях как да се изкача. Нямам никакви ресурси, нищо, нямам крафнато. Интересно. Добре. Хода на канала до близката кула. Сюър, нали канал означава? Че да погледна. Канализация, да. Пошърчи хода на канала. Така е. Тук мога ли да мина? Явно не. Даже се отдави тук. Виж как са го направили, не мога да изхитря играта. Трябва задължително да следвам някакъв маршрут. Не съм сигурен съвсем сериозно как стоят нещата с тия авторски права. То е. Няма значение през колко гледаш. Не знам. Никога не съм правил нещо такова. Добре, пътя очевидно е само един. Трябва да мина от тук. Вътре не мога да вляза. И сега най-голямата тъпотия тук. Къде трябва да отида, бе, човек? Пише на входа на канала. Каже, че може да се изсипа. Давай, бе, изсипняк. Тъй. Може би трябва през канала да мина? Да. Оп, моята почна да засича нещо. Чакай. Дай пушката, тук трябва някаква пушка взех. Сега следим, ще има някаква тупаница. Виж някакви плъхове.
Някакви умрели войници. Добре са измислили тук анимацията, ама... Ема стълба. Обаче... Добре. Чувам бебчето. Аз го чувам бебчето, ама... Какво са девика, е? Къде са скрили, бе, приятели? Значи аз дойдох от тука. Стига. Къде е пътя? То от другата страна някъде. Някъде над... Ето го. Где се е скатал изверга? Не мога да открия. То всичко изглежда еднакво, бати. Да, бебчето през решетките й. И сякат на кино ще го фанат, още ще го разстрелят пред мене. Да има драма. The little one should be working again. Let me see. Oh, well then. Давай бебчето. Maybe this is a special beach for soldiers who died in battle. Maybe we should get the hell out of here. Yes. I'm surprised. I thought you would have abandoned BB by now. Discard precious hardware? Never. So, do you still share memories? I see. Stay here. Seems like I got other memories to tend to. I'm taking him down as you get us both out of here. You know, Sam, I'm starting to understand why BB is so important to you. Huh? It's just a tool. Life and death are supposed to be irrelevant. But we've got attached to each other all the same, haven't we? Kid's not just a tool. Да оставим карболски тук. И да разстреляме Мац. That's a good name. Кажи, Очич. Join Deadman. Добре. Айде, пионера са. Виж го, де спи този тип, горе на камбаните. Иска да му пусна на румяна, камбаните звънят. Да, трябва да ги разстрелям тези смокчета.
Аман, то до мен е било. Стрелям ги с крапта си, колко е болно са го измислили. Нямам много патрони. Те чаявим сега. На къде? Аджаба трябва да отида. Иди разбери. Аз стига, кой ма стреля? Бах ти играча, в гръб ми идва. Айде пак камбаните звънят. Не, седнал съм да цъкам днеска, не са гледат сериали сега. Къде да видя? На къде трябва да гоня? Май съм постъпките. Патроните ми не свършиха, не? Аз нямам патрони вече, какво правим сега? Развъняха за камбаните, моя припадна. Чай един с патлака, бе. Имам патлак. Откъде ма навряд сега тук изградите? Нямам патрони ли, бе? Чакай, вземи някаква пушка, какво стана тук? Кажи, защото дойде и ми сложи. Аз сега граната остави, ти видя ли го е? Чакай сега. Някъде нямам ли такова, бе? Трябва да имам... Имам патрони, за какво е? Чай се, на къде трябва да завивам обаче? Явно ще се преследваме тук, дали надолу, дали надясно. Аз стига, виж ги, бе. Я да ми точка е чот. Какво са спъна, бе, мой? Где бяга? Къде избяга то се, бе? Виж го пъзлото, избяга някъде. Где бяга, бе? Пак камбаните, тот му духа главата си с камбани.
Гледайте, сколко трябва да го стрелям още. То трябва 10 пъти го нашляпвам. This is all my fault. I should never have put you in that prison. Остава, човек. Вече съм официално транспортер. Тая титла. Каквото и да значи, стои. Пак го няма бепчето, защото... А, не, тук е. Няма го. Lou, how's little Lou doing? No response. Well, look at that. The child's taking a shine to me. You two were out cold, so I had you brought here. You were right. Whatever you did back there returned us to our own world. I put your cargo and gear in your private box. You slept for a whole day, you know. Slept like the dead. I'm already back in Capital Knot. Fragile's beach has been coming in handy. Sam, I owe you an apology. Lou was the name you were going to give your own baby if he'd had made it. I should have pieced it together sooner. Don't know what you're talking about. I found some records from 10 years ago. A death, sudden, in the middle of a town. Young woman in the prime of her life. Nobody knew until it was too late. A void out. Her husband, who was a member of Bridges, had dooms. He tried, but he couldn't get to her in time. The whole town was wiped off the map, leaving nothing but a big crater and him, because he was a repatriate. People wanted answers. Did the man hide his wife's body on purpose? The only survivor was the only suspect. He was easy to blame,
And people did. And pretty soon, they were blaming Bridges too. The man felt responsible, so he left. And his wife, who died, her name was Lucy. She'd been pregnant, poor woman. They were going to name their son Lou. Didn't happen. But it did. President Strand told me. She talked about you all the time. He didn't have to cut all ties and walk away, she said. You wanna shut the fuck up? Calm down, Sam. Take a seat. I told you before about my body. 70% harvested from cadavers. Do you want to know the real reason why? Because the story you've heard is one I made up. The truth is, I'm Frankenstein's monster. Artificial, grown from pluripotent stem cells. And when that vital spark didn't manifest in all my organs, they replaced the defective ones with those of the dead. I never had a birthday. I'm a soulless meat puppet. No ka, a dead man. People born the traditional way have beaches. You have one. BB too. But I have После no някакъв such киборг. connections. No mother. No afterlife. No beach. You see now why I'm so obsessed with it all? Why I joined Bridges? The battlefield. Now that was an awful beach. But strangely, I didn't hate it, because I knew you were coming for me. I've never felt that before. Connected to someone, anyone. You didn't have to cut all ties and walk away. The president was right about that much. Wasn't anything to walk away from. It's not like I was ever welcome there. Come on, even I was welcome. Oh, that. You were holding it. It's an old dog tag, US issue. Wasn't easy prying it out of your hand. Clifford Unger, as you can see. I looked him up in our database. Found a match. He was US Army Special Forces. Fought in Kosovo, Iraq, Afghanistan. That's him. Well, that's all I've managed to dig up so far. Нашия специалните сили на щатите е ходил в Ирак, Афганистан на мисии. Time for a shower, I'd say. Oh, I won't be joining you this time. The Die Hardman issue is no longer a concern. I've seen to it that our conversations won't be recorded. Де ще му пратят се? Чай го изкъпим точно. Sam, do you copy? As you might have suspected, time here stopped while you two were on that battlefield. If my thinking is correct, the dimension to which you traveled is a kind of beach. To explain a little, our bodies, our ha, all occupy the same world, but our souls, our ka, have beaches all their own. These beaches are given form inside our brains by our beliefs, religion, philosophy, and so forth. As a result, a beach can be anything, and those anythings form a multiverse. However, if many people die at once, their beaches can become entangled, creating a strand field. This phenomenon is exacerbated in wartime by omnipresent feelings of resentment and despair. Beaches are more easily and frequently entangled. Много сложно стана. On such a beach, exits vanish and experiences cycle endlessly. Picture it like a
playing the same phrase again and again. They're fighting a battle that has no beginning or end. Round and round it goes. Now, the battlefield you visited was in Eastern Europe in World War II. Познан се е бил някъде около нас It's тук. strange, given that the man you encountered, Cliffordunga, played no part in that conflict. I can't explain it, but if you can connect me to the chiral network, who knows what we might discover. Айде сега, то с две думи ме каза, ела да ме вържеш и мене. Still there, Sam? If so, I have a request. When you're ready, head upstairs to the delivery terminal. Тъй, почват задачките, тъй че да потегляме. Айде пак. Can I help you? Holy shit. John, is that you? What are you doing here? My wife's checked in. They don't want a repeat of last year. I'm so sorry. I didn't know you were there. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Трябва се храпна нещо, те всичко ми махнаха. Sam, the west side of that region is covered by a massive tar belt. Beyond it is Edgenot City, the last bastion of civilization you'll find that far out. It's your final destination. Once you use the Cubit to connect it, the chiral network will span the entire continent. The rebirth of America is so close. Тя стигна до там, той май последното ни че връзвам. О, този две думи ми каза, да ми си пушка. Да, ще ме разходят. I'd like for you to do a few things. First, the dog tags you took from that soldier. Tuck them away in a pocket so you don't misplace them. Second, Mama's corpse. Her body shows no signs of necrosis, and I, for one, would like very much to know the reason why. Closer study may yield information that could prove instrumental in helping us to overcome the Death Stranding. Suffice it to say, 1 minute remaining. I don't have much time. See to your preparations. I'll be waiting. You'll find an official order on the terminal. Ще ме оставите ли вече да разцъкам? Овчи живот, сладък живот, да. Чай да видя аз какво имам в мене. Я дайте тук един малото само за дълъг път ли? Да, я го дай. Този труп трябва да мъкне. Тебе на гръбта мята.
Да взема на стълба, евентуално, може да ми трябва. Има ли тук? Да. Да, на стълба. Да си облечим скелетона. Къде е скелетона, приятелю? Къде си? Така. Хайдем дали ще може да я замъкнем сега. Ще имам ли място на гърба за нея? Alright, Sam. Take care of her. Не трябва да стоварвам пак. And don't worry, she won't go necro. Millingan's special. Само труп не бях мъкнал през планините се. These ha of ours ended up being the key to saving us all. Мотора ми тук ли? Да, е го. Какво ще правим ние сега? Добре бе, мога да я сложим на гърба. Айде. Дай на мотора. Сега видим къде трябва да ходим. Пак трябва да катерим. Аз къде съм, ме? Ето ма. То ще е нереално изкачване. Чакайте ли, човече? То е някаква лудница. Аз стигна до този доктор, ме. Не, аз не съм до доктора. Аз съм до някаква лаборатория тук. Може би трябва да се опитам с мотора да стигна до тук. Тук има някакъв зиплайн. Да стигна пеша догоре. Да се върна с зиплайн отгоре до долу. И евентуално да си взема мотора. Ама виж, се сложа тук аз един марк. Тук има зарядна станция. Като стигна, мога да заредя мотора. Майко, той много път е... Добре, както и да е, трябва да стигнем те или иначе. Много малко е положението. По тези планини, как се изкачваме? Другия вариант е от доктора да има път. Някакъв ужас е, как ще стигна до там? Никаква идея нямам. Аз чувам съвсем друга посока тук. Може да отиде там с катериите. Да, ще го мислим по пътя, нямам избор. Хайде. Лека по лека изкачваме. Така. Трябва да има някакъв малко по-нормален път, си мисля. Идват и двергите. Да, на правилна посока съм. Ами ще движим само направо и тъй. Че им дадеш на докара. Що нищо не се вижда. Не, със сигурност не е от тук. Тук слизаме обратно. Да, някъде нагоре. Тук има някакъв мост. Но този мост едва ли е за където ми трябва.
Заобиколя тук може би е малко по-полегато, малко ще заобиколим, ама. Може пътя да е по-чета. Как да обикаляме дорогите? О, спри. Кой ми нападне му езерото, неприятел? Заобиколим езерото, ще какво сърчице и отиваме до лабораторията. Който още има адекватен път да обиколим. Добре, оттук сме надолу към Delivery complete. Displaying performance evaluation. Request to join UCA. Registered. Awaiting Cupid connection. Добре, връзваме ги, тук ще мога да крафтваме. Този вече го премръзнал целия. Хаха, сърчицето конектнахме. Терминал патото и за какво служи?
Good work. Всяко. Proceed to the facility, де факто да влязат в сградата. За пръв път влизам в някаква сграда тук. Една минута преди нещо се случи. Resuscination, той какво означаваше? Някаква небрежна музичка. Какъв мек пот. Ще кажеш, то са в някоя лудница. Hardman. Administering shock. Stand clear. Какво се случи? Well, you certainly caught me with my pants down. Glad you could make it, Sam. I'm sorry. I didn't mean to alarm you, but I am what I am. Ah, please, lay her down there. Still no sign of them. You know your heart stops beating. It stops every 21 minutes. I spend 3 minutes on the beach, and then return. Бах гадното. 60 Всеки deaths, 21 60 минути resurrections per day. му спира сърцето. 60 opportunities to search the beach for my departed family. This is how I live. This is my life. So, while you've traveled to and from the scene an impressive number of times, my beach count is a little higher. 218,549. То всеки 20 минути му спира сърцето за 3 минути. Представяш си? I see myself in that crater. My wife and my child. It's like looking at the shape of my heart. The doctors called it myocardial cordiformia. Mine is an especially unusual case. I have pictures. Care to see Hartwent's heart-shaped heart? No, you really should. It doesn't run in the family. You know, I never came to terms with their loss. In the days that followed, I became obsessed with an idea that the beach is real and they are on it. I would induce cardiac arrest, 3 minutes at a time, and search for them, day after day after day. Oh, so you could say goodbye? Quite the opposite. It is said that everyone's beach is different. So what if everyone's afterlife is different too? I find the thought terrifying, spending eternity alone, which is why I decided to find my family and make sure to move on with them. You mean die with them? If death would see us reunited, then yes. But the repeated cardiac arrests took their toll on my heart,
The muscle gradually deformed. And after a while, they started calling me the beach scientist. Hartman. I'm glad we could have this conversation. Oh. A body that doesn't necrotize. No sign of decomposition. It's Все as if едно she е was жива, still не се alive. разлага, няма некроза. The perfect mummy. An impeccable corpse. What's wrong? Where's the other thing you were supposed to bring? Ah, found it. Behold. Wait, dead man? It appears to be an umbilical cord. Human by the looks of it, I think. But this was no ordinary conduit between fetus and placenta. It looks more like a BT's tether. And this was Mama's? Yes. A body that doesn't necrotize and an umbilical cord connected to the beach. These are remarkable discoveries, Sam. Enough to set my sore heart racing. 5 minutes to cardiac arrest. I apologize if our conversation gets cut short. Всяко трябва да го чекам 3 I минути must go back to the beach and look for my wife and child. за да се надигне. One person, one beach. That's the rule. But I'm the exception. My beach is connected to others, as if it were the beneficiary of a coronary bypass. Maybe this twisted heart of mine made it possible. All I know is that I will find them. Even if my every visit raises new questions, I'll have my answers one day. One day. 3 minutes to cardiac arrest. The battlefields. The endless wars you found yourself trapped in. Why do World War era soldiers wander the beach a century after they fell? Normally the souls of the dead move on. The beach is just a corridor, a place through which they pass on the way to the other side. But if regret, resentment, a fervent desire to remain, if these feelings are powerful enough, they may give rise to an altogether different beach, a collective purgatory for an army of the damned. И аз имам така. Clifford Unger. His misery and hatred, combined with your BB acting as some sort of catalyst, have brought these battlefields to our world. 2 minutes to cardiac arrest. Please proceed to a safe location. It's just a theory. You think Higgs is pulling the strings? Pulling all their strings? Ensure you are in a stable position. I don't know. But evidence does suggest that Higgs brought them here. One minute remaining. Please hold on to something secure. Oh, before I forget, I have a favor to ask. Activating lab security measures. Could you just relax until I come back? Time stops on the beach, but not in the scene. Rest assured, it'll only feel like 3 minutes to you. We'll continue this shortly. 5, 4, 3, 2, 1. Окей, сега 3 минути, просто ще чекам. Аз
Че е 3-минутна пауза. Смятай, 3 минути сега ще чакам. Да ме загубиха. Към 10 налияни за пиене. Как 3 минути просто ще чакаме, хора. Нашия човек още не се е надигнал. Хоря по код трябва, не бой се. Сега 3 минути трябва да го чакам този да се надигне. Как да си взема нещо да прихапя, докато чакам. Нейна. Някой да бутам. Тоест на всеки 21 минути сърцето му спира за 3 минути и се портва по някакви места. И го чакам да минат тези 3 минути и да се върне обратно при мене. Его. No luck. Visit 218,550. Oh, sorry. Where were we? I may be used to the 21-minute cycle, but for a first-time face-to-face meeting, there's just too much to cover in one go-around. Can't be easy living like this. Yes. And no. Now that I'm acclimated to it, it isn't especially onerous. Defecation, pollution, nutrition. Most of life's basic functions fit rather easily into a 21-minute time slot. Sleep is the tricky one, and intercourse, I suppose, verbal or physical. Not that someone in my position has to worry much about either. Do you read, Sam? Господи, Listen to music. ако прави секс, може да се оправдай. Watch films. Ще трябва да е бърз. You know, То ще припадне. I keep busy. I have a collection of music, television shows, some very interesting short films, and stories. Everything consumable within a 21-minute window. All from before the Death Stranding, of course. But honestly, the 21 minutes I spend here, all downtime, nothing more. Time spent waiting to go back to the search. My body may be present, but my soul is on the beach. I'm already dead. I know that feeling. Lost my family in an accident. Well, I never expected you to open up to me. As it happens, I've read about your circumstances. I lost my family in an accident too.
I was in the ICU. Тези мисии having тук са heart повече като surgery филм. out of town in the city. When it was clear that I was going to pull through, my wife took my daughter back to the house to collect some things for me. And then they were caught in the void outs. The city and the hospital were spared the worst, but the shockwave knocked out the power and my life support. I woke up on the beach. The people who died in the two void outs were there. What happened? What's going on? I saw my wife and my daughter in the procession. Hey! It's me! То съм пипна сърцето и тогава то Where are you спомня. going? Wait! Don't leave without me! No! Don't go! Please, don't go! The ICU's backup generator kicked in, and I was brought back to life by the defibrillator. Exactly 21 minutes after my heart had stopped. And that was the last time I saw my family. It's my damned heart's fault that we were torn apart, but it's also the reason I'll see them again someday. It defines me. I am Hartman. Ever since, I've walked the beaches of others. I follow my family's footsteps for a while, and when I get tired, I return here to continue my research. It's funny though, even when my heart stops, the pain lingers. You have any family photographs, Sam? Pity. 5 minutes to cardiac arrest. You mind telling me what I'm doing here before you go back to the beach? Oh, of course. There's a Prepperone station in this area. Our scientists stationed there are researching material from before the Death Stranding. What kind of material? The Earth has a long memory. It's trying to tell a story, one that goes back to the very beginning, one that not even the Death Stranding could erase. The scientists are all colleagues of mine from the earlier expedition. I'd like you to bring them onto the chiral network. Amelie proposed we establish our research posts along this belt. Despite a worldwide search, this is the only area known to contain fossils from the late Cretaceous period, when the dinosaurs died out. The assumption being that the last ones lived here and here alone. You see, hiding in the earth then are memories of a major mass extinction. Clues that could tell us how to survive our predicament. Certainly, that was Amelie's hope as part of the advanced team when she assigned our backup team here. The past informs the present and aids us in building the future. She was careful to impress that upon us before she went west. 3 minutes to cardiac arrest. Shut up. I'm putting you on mute. Sometime later, we began to observe unusual activity in tar belts outside Edgenot City. Vast
quantities of tar began surfacing, spreading, consuming many of my colleagues, as well as a chiral way station. The whole incident defied explanation. Заради гумения плод. I don't know, but we needed that way station. It was essential to expanding the chiral network westward. That's why I'm asking you for your help in building a new one. It won't be much given the handful of equipment we've managed to scrape together. Мисля, припадне. Not cities, that's for sure. Те ги виждам аз нещата. But a knot is still a knot. Sam, I want you to use the Cupid to put the scientists on the network, then go to Armory. Afterwards, we can get back to the important job of researching the deaths. Don't worry about him, Sam. The air mat floor absorbs the impact. I'll unlock the door for you. Ясно, що са били тия меките подове, то с мога припадне навсякъде. Скречна. Ей, време на потегляме. Sam, you heard it. You can grab the order at a delivery terminal. Чуем да ще ме занесат. Our ultimate objective in this region is to build a replacement for a way station that was lost to the tar. The first step is to put a shelter with our scientists on the chiral network. Now, we don't know the first thing about Emily's status or what Higgs is up to. Now, that's a concern for us as much as you. But we won't know more until we get to Edge Knot City. And that means connecting this region first. You should start with the geologist and the paleontologist. The latter's holding something for the Evo-Devo biologist, so I recommend you save her for last. That way, you can finish a delivery and link up the final site in one go. Once all three are on the grid, come back here. Then we can get to work on the replacement for that lost О, waste. ти ще е голяма тегавина, всички са в планината. $80 килограма. О, 100 килограма. Geologist. Paleontologist. 100 кила багаж ли е, човек? Трябва всичко да оставя, май. После минали тук, който и се. Thermal pad. Indispensable gear for cold weather operations. Especially useful when traversing snow-capped mountains. Трябва да видим той кой. Даже не разбрах как изглежда. Сега е... Чакай, сега сложим другият скелет. Не, сори, ама ти изчезваш. Трябва ми сериозен скелетон, с който да мъкна много. Дай тук на Power скелетона. А така. Крафтай. Дай да го обличим. Power скелетон. Така. Сега чай бе, колко хвърлях на земята. Тебе няма да ползвам. Не да видим сега. Би трябвало да мога да ги замъкна с Power скелетона на гръб. Така. A geologist of ours has been studying fossils as part of his research into prehistoric extinction events. He's been out there conducting excavations for a while now, and
has begun to suffer the effects of chiral contamination. No doubt the result of excessive exposure to chiralium during the dig. Until the site is properly decontaminated, his work can't proceed. Nor will his health improve. So we need you to bring him some chiralium scrubbing agents. Administering shock. Stand clear. The stratum the team was investigating dates from the end of the Cretaceous period, the time of the infamous mass extinction, which brought the reign of the dinosaurs to a close, leaving small mammals to inherit the Earth. It's the most recent of the Big Five, and one of the largest mass extinctions the world has ever seen. In any event, our team found something truly remarkable. Can you guess what it was? A fossil beach. If that is indeed what it is, then he has made a tremendous discovery. Therefore, Sam, it is essential that you deliver those chiralium scrubbing agents as soon as possible. One more Ще thing, ги замъкнем, Sam. няма For ядове. this run, you'll be transporting an antimatter bomb. Стига, Rich's бе. paleontologist working on a dig says he needs it. Пак Apparently, the бомба. fossils he wants to study are buried deep beneath tar, and the only way he can get to them is by blowing it wide open. Now, hopefully, I don't need to tell you to be extra careful when handling high-yield explosives, but in case I do, make sure you keep that container in one piece, no matter what. Много тъп. Sam, I'm sure you haven't forgotten, but you need to be extremely careful with that antimatter bomb, especially when transporting it by a carrier or vehicle. Any irregularities should trigger an alarm. Don't ignore it. Да, вече съм гръмнал няколко пъти такова. Тегавина. Сега имаме всичко необходимо. Гранати, така. Единствено нямам пушка. За всеки случай ще се крафнем една, защото... Order assigned. Тук. Един контейнер спрей, да мога да се поправя. Всъщност тук има ли на картата някъде да се поправя? Ето долу мога да се поправя. Така. Сега моята мисия е ето тук горе. И ето тук. Значи трябва да се поправя, да заредя и да тръгвам. Добре. Sam, so, Hartley told you all about the lake. How the attack that created it changed his life forever. Not only did he lose his family, he very nearly lost himself. For 21 minutes, he was in a state of cardiopulmonary arrest. Under normal circumstances, he would have died. Therapeutic hypothermia saved his life. But the 21 minutes he spent on the other side had a lasting effect on him. Perhaps due to the shock, his Doom's abilities seem to have increased. And now he takes every opportunity to walk the beach in search of his family. My apologies, Sam. You came all this way to visit me, yet I neglected you. Трябва да се заредим. Преди да потеглим. Трябва да заредим моторетката, няма как. Farewell. Do be careful out there. As I mentioned before, this region is rich in memories of death, extinction. It should come as no surprise that BTs are sighted here more frequently. Perhaps you recall the models in my lab. Their designs were all based on eyewitness accounts. Though I suppose they must have struck you as strange, considering the many times you've come face to face with the real McCall. Ли е зарядната станция? О, чак там горе ли?
То стана е, то се може да подвижи назад вместо напред. Ало. Умряме мотора, викам какво се случи. Явно ще си направим зарядна станция, какво да правя. Сега пак няма да стигне. Знаеш, че май се самоубия да се върна. Аз изобщо не си погледнах тока на мотора, стига е. Да има ли гараж да се извикам друг мотор? Да няма да стигне рейнджа на той да ми зареди мотора и ще кача. Зарежда го, добре. Успяхме. Сега зареждаме мотора и отиваме да катерим тез. Да видим какво ще стане. Всъщност тук има малко по-човешки маршрут. Трябва да си почна да си маркирам. Значи трябва да минем от тук. Тук. Всъщност не. Че ако има буря няма мога да ги видя. Явно само по 3-4 мога да поставям. От такова. Да се зареди мотора и потеглям. Да видим, ще стигнем ли. Така, са тези иконки, които ползваш, не съм ги виждал половината. Така че имам бомба на гърба, да взема да гръмна. Трябва да внимавам много. Тези винаги в най-неподходящия момент се появяват. Тега тук изрод. Трябва да набъркам пътя да ративе. Виж колко са много. Да много ги пропуснеш. Ще да си губя времето да се бия с тях сега. Ти пък кой бе? Някаква стрелка. Едрата, ето и сложих. Заради ето и сложих маркери, защото като има буря и нищо не виждаш.
Зора. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Доставихме. Sam Bridges. Oh, thank God for that. I was worried you might not get here in time. But then I've done nothing but worry of late. I've been haunted by those visions you doom sufferers see. That end of days stuff. I put the nightmares down to fatigue. Possibility of chiral contamination never even occurred to me. It's just lucky we got it before the suicidal stage. Dying's not an option. My research is nowhere near complete. It's not just my life you're saving here. It's my life's work. I started to wonder if I'd ever see these meds. I guess you really are good at what you do, huh? Thank you. Айде към следващия, че... Oh, yes. Right then. If you'd do the honors. Трябва да ги съединим всичките. Левел 2. Вече левел 2 кука да катерим. Just like that, I'm part of the UCA, with access to a treasure trove of historical research materials. Studying this fossil beach should be a good deal easier now, assuming I can prove once and for all that that's what it is. Honestly, though, I'm just excited I can finally share these findings with everyone. Can you believe I found chiral deposits in strata dating back 65.5 million years? Evidence of an ancient Death Stranding. Chiral matter has existed on Earth since long before the dawn of man. This stratum is proof of that. Look at this, Sam. Do you see that black fissure there? We believe this is the source of the Chiralian readings. In the distant past, earthquakes cause frictional melting along fault lines, producing layers of what is known as pseudotachylite. We call these layers fossil earthquakes. Extending the principle, our fissure here is what one might term a fossil beach. The presence of chiralium in this of all strata cannot be a mere coincidence. Да ги намираш тези клонки. It suggests that beaches must have appeared during the Cretaceous-Paleogene extinction event. And not just then. The chiral network has recovered data suggesting that similar fossil beaches were discovered in strata corresponding. That would seem to indicate the Big Five and all other major extinctions were accompanied by the appearance of beaches. In expanding the chiral network, you've helped us glimpse a pattern in these scattered points of data. You've furthered our individual research projects and ensured that it is only a matter of time before we recover all we have lost and solve every mystery that remains. But this is only the beginning. See this through, Sam, and there's no telling what we might learn. Good work. New order available. Please. Okay. Бомбата е тук още ли? Аз съм доставил другите неща. Тега вина. Пак ще трябва с бомбата да обикавам. Да, поне да се заредим. Той пътя удрата е.
Обаче ако се спуснем, примерно от... Не е пътя отврат. Примерно от тук. Тук. Може да заобиколим малко. Поне тук пътя цък-цък, да е по-нормален спускане надолу. А после ще трябва да се връщаме, знаеш, с работа. Още взето ще е тежко. Някаква... Направихме бърза дупка тук. Важното е, че имаме сейф наблизо. С бомбата не можеш да разцъкаш нормално. Аз не си крафтнах, ама сигурно ще ми трябва да спре за поправка. Къде да мина? Аре стига, той пък кептен, всяко трошко ще се експлодира. Много ще е тежко. Другия вариант е пеша. Спъна се просто и припадна. Чай се тук много хубаво има ли? Оставяме мотора тогава в такъв случай. Имаме ли такова? Така, сега имаме зиплайн. Аз ако направя тук някъде някакъв зиплайн, дали ще мога на 180 метра е той? Дали ще мога да го видя? Защо да не мога да го видя? No can do, Sam. Structures can't be built that close together. You'll need to settle for a different spot outside the sensor ring. И да пробвам после само по тези да се придвижа обратно. Construction complete. Ето и си говорим. Дойти играта. Ама тук има още един зиплайн на 200 метра. Чакай бе, приятел. Гледай се малко.
Не ме връща обратно. Защото е... Дали тук има още на 230 метра, ето го. Ето е някакъв сайн, ама... Ето го. Защо не ми показваш него? А ми даваш това, който не ме интересува. Не ме връща обратно, човек. Аз съм си намерил друга линия. Сега защо играта няма? Трябва да имат някаква пряка видимост, невероятно, но... Няма само там. Не става. Може би трябва да се изкача тук горе и там да се поставя. И като се поставя там, ако имам пряка видимост, може да успея да се закача на другата долната. Това ще разберем. Дай машина, Катери. Не са шмяткаме бастун. Знаеш колко неща имам да изпълнявам тук по мейн квеста. Вижда се от тук дали мога... ето да закача аз долу. Просто гледам къде да мина напряко, защото тук не мога минеш с мотора. Ти правя линия от и такива, за да мога да се придвижвам бързо на връщане, защото не се чуя какво да правя. Молята, дай ми сега надолу. Така, благодаря. Трябва сме наблизо вече. Къде е то с моят приятел? Къде наблизо е, братле? Вижу чак къде. Вижте, гавина ще трябва да се мъкне надолу. Поне после виж какъв маршрут си направих. Значи ще трябва ми пряка видимост за тия да мога да ги ползвам. Някъде на високото ще трябва да сложа пак такъв зиплайн и отдолу да се кача, ако ми се наложи да се връщам. Пак изглежда, че има нормален път. Чакай. С бомба на гърба се спънеш някъде и тук ще препадна точно преди края на квеста. Вземайте с бомба. Much appreciated, friend. Thanks to you, we can finally move ahead with the dig. I swear, this place is bad enough without having to worry about getting asphyxiated. Not that I need to tell you. You did it after all, though I can't for the life of me imagine how.
set up the chiral network while I work. Навързваме ги лека по лека мрежата. Граната левел 2 и маска някаква за въздух. Естествено, че искаш услуга. A local porter was on his way here with something very valuable, but dropped it en route. It's a 200-million-year-old ammonite, which looks, he says, almost as if it were still alive. He apparently stumbled across it in a boulder field which had previously been hidden beneath a glacier, but that's not the half of it. The man claims this ammonite has an umbilical cord. An umbilical cord. Color me skeptical, but the specimen merits study, and I wasn't about to leave such delicate work to an amateur. So I asked him to carve out the whole surrounding chunk of rock and bring it here to me. Naturally, I wanted to compare it with contemporary specimens in the vicinity, which is why I had him excavate a number of those in addition to the one he told me about. But what does a dumb fuck go and do? He loses the whole shipment. Didn't even have the good sense to mark which container had the ammonite with the umbilical cord. The cargo was supposedly lost in the area to the southwest, where toxic gases have a tendency to build up. Old Mr. Reliable claims his cargo scanner is broken, and there's no way he can recover the shipment. But you could track it down. To protect you against the fumes, I'll provide you with an oxygen mask. Just to be safe. You can pick it up when you accept the order. That fossil could represent an epical discovery. While there are examples of viviparous fish, an ammonite with an umbilical cord is unheard of. And if it is indeed 200 million years old, it would also correspond with the end Triassic extinction, another one of the big five. Could the umbilical cord be connected to the beach? We must recover that cargo at all costs. It could provide a vital clue to the mechanisms underpinning the Death Stranding. We're so close. So very, very close to grasping the true nature of the phenomenon. Hurry, Sam. We cannot risk that ammonite being lost. Good work. New order available. Сега трябва да отида до там и да се върна, стои нещо. Да, видях я. If it didn't have a limited battery life, I'd tell you to keep it on the whole time. But it does, so don't. Чай си направим малко. И се сета, че да мога да се крафтна евентуално. Нещо, ако ми потрябва. Примерно такива въжени линии. Има нещо за... на мапа, нещо за поправяне, не се поправя. Не, един спрей трябва да се крафтна, защото почти всичко ми е умряло на гърба. Нямам кристали. Десно. Трябва да се събера.
Не може да взема от някъде. Не. Десно. Трябва да сканирам, тук няма ли кристал много хубаво. Добре. Аз не мога да ги оставя да ги рециклирам, не? Къде съм тук? Thank you for your contribution. Name's Sam. Не виждам стамината на моят човек, може да се изморил вече. Weapons restrictions lifted. Keep on keeping on. Almost there. Баска ли трябва да се смъкна? Чакай, стой мирен. Дай няма стане, приятелю. Тук горе ще си направим не такова. Като хитреци. Не мога няма отгоре да се сложа аз. Нещо дед да са. Не от другата страна. Ще сложа няколко катерието и наобратно. Слагам си въжени линии. Да се решавам драмата. Дай надолу. Ще направим още една долу и направо ще се качим с по нея. Вижда ли са? Да. Construction complete. Виждам 2 и 4. Вие ги другите. Добре. Ще трябва да сложим маската, но първо трябва да се спуснем. Аре ще ползваме на този играч с стълбичката. Как аз имам маска тук за целта. Трябва да сложа маската, не? Къде? Tu lubisz.
Какво стана? Къде ме се хвърли? Ето виж колко хитро го измислях, занимавам да ти катеря. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. You found it! Let me see. I have to see it. Oh my. It really is immaculately preserved. Uncannily, even. Thanks for bringing in that lost shipment, Sam. And yes, it did indeed include an ammonite with a bona fide umbilical cord attached. I've already sent some images and a preliminary analysis to Hartman via the network. Interestingly, it seems the surrounding strata contain traces of tar, which lines up with one of his theories. Anyway, I know you only just brought this ammonite here, but I'd like you to deliver it to a colleague of mine, an Evo Devo by... Lately, she's taken an interest in the tar, and I think she'd be eager to examine this particular specimen. It's quite remarkable, and that's to your credit. To clarify, she has been studying how the tar may have influenced the development of various organisms. Accordingly, I would ask that you also recover the tar collectors deployed near her shelter and deliver them along with the ammonite. It would be too dangerous for her to attempt to retrieve them herself, which is why we must impose upon you. By aiding her research, we may yet inch closer to unraveling the secrets of the Death Stranding. We've already made so much progress with the data recovered by the network. With your continued help, I know we can accomplish even more. Good work. Order. Аз всичките учени ще трябва да обиколя. Трябва да намеря такива материали, обаче нямам. Order assigned. Чай седем. Да поправим малко. Така, сега на къде? Моля. А къде се намираш? То се е водево. Тук нещо не разбрах. Трябва пак да... Айде, промочи се. Пак не мога да погледна сега поръчката. Нямаме батерия. Добре, трябва да измислим нещо. Трябва да почна да ги събирам вече тия, ако ги намеря. Защото нямам никакви, не мога да крафтвам нищо.
Ето такъв кристал ще взема със сигурност. Голямо обикаляне. Това снега е много тегъл. Да видя, тук нямаше ли някъде? Не виж чак къде зиплайн. Те ще ги бера вече където и да ги видя, не мога да си крафтвам нищо, ба си ужасно. Не мога да опълня един зиплайн отдолу. Е въпроса на деня. Се кача отгоре и отдолу като ти да пак да опълня един. Няма как да не движа, сега ще и гавина иначе. Да, искам тук отгоре да сложа един зиплайн. Ще после като се връщам... то пък има скала пред мене. Тъй. Той трябва да е някъде под мен. От тук няма ли да мога тук да го сложа? Трябва да видим се. Тук вижда ли са? Не. Зона е на лошите ли? Аз май не си крапнах пушка. Добре, където и чудо не е. На колко метра от мене? На 200. Не мога да се сложа. Не мога, аз нямам материал да си крафтя.
Тя трябва да ги събирам тези, където и да ги видя. Така, нали искаше вулкани, бе? Тук май съм в някакъв вулкан. Или нещо такова. Май ми изписа. Така, трябва. Почва тига вината. Везуви. Как може да ги убиваме? Да е тук някъде. Чай секунда. Така. Да продължаваме. Къде бяхме стигнали?
Бягай, бе, изверг. Ох, сега те само ме бавят. Нито имам с кого да избягам, нито имам с кого да се бия. Всъщност имам с кого да се бия, изверг. И са две? Ти се базикаш с мене, човек, защо двето спът? Не, честно вече двечки. Аз нямам с какво да ги убия и двете. А гранатите ми левел 2 ли са? Левел 1. Левел 2 имам. Хайде да ги тестваме. Къде сте, изверги? Каква е разликата? Аз честно казвам. Где изкача? Какво става? Не мога да да движа. Къде падна, човече? Ти лут ли си? Къде сте, изверги? Бягаш там. Добре, защо не хвърля гранатата? Левел 3, вземи го. Левел 3 пушка видях. С правилната пушка ли съм? Левел 3, да. Ами не мога нищо да направя, иначе няма...
Не мога да се измъкна от тях. Или трябва да избягам от зоната, ма слушай, ма гоня два такива изверга. Не мога да избягам от зоната, защото и ток нямам и с какво да бягам. И по-бързия вариант е да ги убия. Те още нещо остана тук. Той му е не издържа и ще трябва да спи. Как се върна сега? Колко съм взел? Вземам го той. Трябва да се връщам, защото надявам се, че всичко съм замъкнал вече. Трябва да вземам тази буба, че мое вече няма нищо. Докато се довлача... Ще поне горе-долу видях пътя. Да я преспи някъде. О, аз не трябва да отида там, аз трябва да отида тук, бе. Ретос Evo Biologist. Вярвам, че не трябва да се връщам. Като идват тез да се трепим, ма да сейват. Тя ги вържа в мрежата, няма умора моя машина. Тя като се вържа в мрежата ще се крапна неща. Ще преспиме на вечер, ако можем. Е, там горе трябва да се промуша. Охо-хо-хо. Всичко ми на червено, направо ще откача.
Тук вързвам някакви хора и след това отивам май при оная, която я виждах в началото. Трябва да изкачим някак. Давай, Брус. Аз имам ли? Спрече да се поправя малко, че като гледам. Дай, Брус, малко остана. Как гази с преспите. Стой, стой, стой! Аз как се лъска, бе? Да, има къде да се поправя, че иначе лошо. Еу, какво за битка? Право не издържа. I'm impressed, Sam. Not many people would have even attempted this. May I have a look? Not a scratch on it, and the tar inside is safe and secure. You do not disappoint, my friend. Много ясно. Не ги разцъква на ниво. Да, ти какво ще искаш от мене? Трябва да я помена, да. Аз правя само помена, не мога да разбера, що ме питаш постоянно. Виж, вече мога с гранати да ги бия. Такото си го крафна. Виждаш ли, че вързвам тук региони? Вързвам ли регион, значи по мейн квеста? Both it and timefall are the defining features of the post-Stranding ecosystem. Sudden environmental changes such as these invariably lead to the extinction of organisms that fail to adapt. Those that do adapt do so by virtue of enhancers, the regions of DNA that grant successful organisms their advantages. These genetic factors are the key to evolution. But there are genes which have the opposite effect, those which disadvantage organisms. Extinction factors, as they have been called. These are the seeds of advancement and obsolescence. Such factors may lie dormant within us all, a choice waiting to be made. For every being since the advent of life itself. If so,
then ancient proof may hide deep within the tar. Evidence of these genetic decisions that may aid us in navigating our current crossroads. In any event, thanks to you, I can now study the composition of the tar in greater detail. I'll make sure to share any interesting results with you later. Well done, Sam. You furthered our research into the Death Stranding in ways you cannot imagine. Thank you again for bringing me Mama's body, as well as that ammonite. Speaking of which, my analysis of its umbilical cord is proceeding apace. I've been comparing the data against some of our restored archives. Anyway, would you mind returning to my lab? Preparations are finally complete for the chiral relay integration. Трябва да се връщам до лабораторията. Знаеш на колко пъти? Materials for the restoration work and bring them here, I would be most grateful. Good work. Order available. Please. Deploying. Така. Аз си тези трябва да ги събирам постоянно, не мога да крафтвам нищо. Има ли зарядка по нея? Горе. Сега трябва да се привлача до този тип. Добре, че горе-долу има някаква мрежа с такива подвържени линии. Ако ние ще заредим бутушите. Не бутушите, ами тия краката, роботизирани. А тъй заради чипика. Да видим сега на къде трябва да хванем. Космос за какво съществува изобщо. Значи някой от тука се е хвърли от тука и от тука отишъл от тука. Няма ли по-пряк път? Не. 700 метра. Трябва някъде тук да дойда и от тук да опъна на линия додолу. Тъй. Пробвам нещо такова. Всъщност аз тук не мога да опъна линия до там. На колко метра е тази линия? 303. Чай да видим да стана на 300. $280 и нещо. Няма пробваме. Оп. Не. Няма да стане, ще превъртя. Сега ще видим. Аз правя пътища, ама то нямам ресурси да ги правя, то да не е правенка.
Има неща, които само от земята могат да взема. Аз тях нямам, деца най-важните. Construction complete. Сега трябва да стигна до... И тук някъде от тук да си опъна линия, мисля. Сега ще видим да сляза тук. А, не, ето е, там горе. Така е. Там горе има още една линия. Мисля къде съм. Аз трябва да стигна до тук. Тук долу съм направил някаква линия. Де факто трябва да се извлача до и тук някъде и да опъна линия нагоре на 300 метра като наближа. Ма трябва да е също... Друго е, ма трябва да имаш и видимост. Не става само да си я забил на мапа. Трябва да ги виждаш. Там имам за поправяне, ако няма за поправяне се поправя тук. Има за поправяне, добре. Аз ще трябва просто да изкача до някъде тук отгоре до върховете, за да имам видимост до тъс. Като имам видимост до нея, направо се пускам до там. И трябва да ми е на под 300 метра и да имам видимост. За да мога да направя още една и да се закачим. И сега то сняг ми разваля багажа. Задължително трябва да се поправя като пристигна. Няма стамина моето момче. Чай да видя, напинем нещо. Малко монстърче. Ало, как ти да пиеш, момче? То не ми дава. Има 713 мл пиве. Бас си не ще я пи. Добре, дай по същество сега тук. Оф, то ще падне голямо изкачване. А нямам избор. О, фак! Какво аре, това не е... Трябва да ги събираме тези кристали по пътя, иначе не мога да се крафтвам нищо. Не се смее гърлял. Тези кристали трябва да ги събирам, те са най-важни. Прецаках с товара, трябва да го поправям. Да не стърва нещо по пътя, че... Трябва да стигна до и тук някъде горе, по върховете, за да видя ето и нещо и се фърля направо там. Ама той вече няма стамина, пък не ще да пие. Наближаваме ли? Наближавам дръжки. На 400 някъде тук отгоре, ако имам пряка видимост, ще мога да се фърля там.
Стига. Това ще почнат, колко типовете се появяват точно накрая. Защо е направил стълбът отгоре? Може би от тук ще го види директно, знаеш. Да ще отида да проверя. Защото ако оттам мога директно да имам видимост. И да си опъна мрежата, ще на колко метра съм. Аз също що не ще да пи от монстъра. Отгоре може да успея да имам видимост, знаеш. Аз на това се надявам в момента. Ако имам видимост там горе, направо ще си направя една въжена линия. Давай още малко. Още малко и ще летим додолу. Давай, виждаме го вече. Construction complete. Трябва да се заредя се. Да се поправя. Вижте с как пръска с този спрей. Какво? Окей. Ами виж в раницата ми в портмонето. Там трябва да са. Или в якето. Те сега задължително трябва да преспим някъде, защото... Добре. Така... Хайде. Дай да... Отидем да... Занесем и да се надявам, че приближаваме финалните мисии, ключ. Въпреки че този епизод беше малко дълъг.
нещо обърках пак май. Delivering cargo. Не, май не съм я, трябваше тук да бъде. Thank you, Sam. In reclaiming our past, we've uncovered a number of vital clues. Don't worry, I just got back. We have time. When you met with Mama, you experienced a strong antigen-antibody reaction, correct? There was a BT in the room. There was, but something else may have been causing it. I've discovered large quantities of chiral matter in Mama as well. Not just the usual kind that collects on our skin or on our suits. It's in all her cells. Cells that are no longer active. The BT you encountered there was special. It was her child, but also her own soul. Somehow, her Ka and Ha failed to separate. They must have remained connected through the umbilical cord. It's the only explanation. Is that why I didn't get a bruise where she touched me? Yes, and there's more. 10 seconds to cardiac arrest. 5, 4, 3, 2, 1. I modified the log times. Headquarters will have no record of what we say. Look, a message from Dead Man. It came with the umbilical cord. Sam, I'm sorry. You deserve to know what you were carrying. But I couldn't risk Die Hardman finding out about the case. So I had no choice but to keep it off the books. You've got to keep this between us. We still don't know if the director can be trusted. The umbilical cord was taken from Bridget Strand. I removed it in secret. The cord wasn't attached to a fetus. It was outside her body. She asked me to take care of it. Said it was the key to unlocking the Death Stranding. But she insisted that I never tell the director. The cord shows no sign of decomposition or necrotization. Almost as if it's frozen in time. I thought Hartman might be able to make sense of it, so I had it hidden with your cargo at Mountain Knot City. Deadman's observations were accurate. It's just like Mama's corpse. What do you mean? I mean they share a very unique property. Both contain large amounts of chiralium in their cells. In other words, the President's cord was somehow connected to the beach, and that allowed it to escape the flow of time. I've put together the bones of a theory. It's patchy, but worth sharing, I think. Life on Earth has been rocked by many extinctions, great and small, including the Big Five. And if you examine the Earth's strata, its history, if you will, you'll find chiralium deposits that can be dated to each. What if the manifestation of beaches and other associated phenomena correspond to extinction-level events? You mean? Yes. Our Death Stranding could just be the latest of many. The records and research you helped us to recover strongly suggest that we are in the middle of the 6th extinction. 6th extinction? Come on. You know what this is, yes? A frozen mammoth from 10,000 years ago. Correct. And this? The Iceman from 5,300 years ago.
They both have the same umbilical cords. Bullshit. Humor me. What if the mammoth and the Iceman weren't frozen? You're saying time stopped for them just like it did for Mama? Unfortunately, all these specimens were lost in the Death Stranding, so there's no way to examine the genuine articles. But some fragments of data did survive. With the aid of the chiral network, Да, сигурно ще we ме may прати be ги able to търся. piece together something more concrete using Evo-Devo tech. All right. О, не ме връщай там, How's чуеш. this? A dinosaur from 65.5 million years ago. Umbilical cord, not decomposed. Only mammals have umbilical cords. No. Only mammals have umbilical cords used for childbirth. This is something else. Call it a strand from the other side. I propose that mammalian umbilici are a sort of mimesis of the strand that then evolved over time. We shouldn't assume that everything about a Death Stranding is detrimental to life. Trilobites, ammonites, dinosaurs, the mammoth, the Iceman, all preserved as if frozen in time, all without exception found with strands, which is to say that all may have been connected to the beach. And this, when viewed in the context of the extinction entity, EE theory, leads me to surmise that organisms with strands are in fact extinction entities. You see, Sam, EEs are connected to the beach via their strands, and it is through this connection that they somehow bring about a Death Stranding. О, Текен 9.4 мерси за фоллоу, брате. Extinction entity. It's far too soon to say anything for certain, and since you burned her body, we may never know. Higgs said Amelie's an EE, that she doesn't have dooms. Да, си включа нотификациите някак, ама... Sam, think. Че е офстрим, няма сега си губя време. Strand was an EE. Isn't it possible that her daughter is too? At the very least, Higgs may hope as much now that the president is unavailable. So he kidnaps her for EE powers or whatever to cause a mass extinction. Perhaps not. I doubt a single EE is powerful enough to cause a Death Stranding, assuming Amelie is an EE. Well, Higgs sure thinks she's got what it takes. Indeed. And we need to get her back as soon as possible. 1 minute remaining. Please hold on to something secure. Ah, this one is real. Sam, go west. How do you want me to handle Die Hardman? With your customary reserve. Nothing good will come of him learning of our suspicions. Whatever else is going on, we still need the chiral network. Right. Activating lab security measures. 5, 4, 3, 2, 1. Мома се е изгубил доста... момента насам. Можем да дребнем тук. It's time, Sam. When you're ready, proceed to the shore of the tar belt and begin work on the chiral relay. Once it's ready, use the Cupid to bring it online. The necessary materials are prepped for you. Supplies are limited, so handle them with care. You'll be carrying a lot, too. All things considered, this might be one of your hardest runs to date. Hartman knows more about the site than I do, so he'll take it from here. It's about time for his wake-up call anyway. Administering shock. Stand clear. Right. About that way station. The site we have chosen was an original candidate for the way station we lost to the tar belt.
Ironically, we suspended construction because we deemed it a little too unstable and not worth the risk. But this time, it's our best shot. So let's hope we weren't right to change horses in midstream. Fortunately for us, the foundation we laid down is still intact. All you have to do is transport the necessary materials to the site and finish the job. I'm afraid it's the only way we can expand the network further west and rescue Harmony. We're counting on you, son. Бе, колко път. Нещо друго. Аха, колко багаж. Order assigned. Не, сега стана за малко да се налениш за пиене.
Така. Съжалявам за забавянето. Ама... Чакай сега. Докъде бяхме? Трябва да преспим. Аз понося толкова на гърба си, не? Не. Нещо грешно натиснахме. Трябва отидем да преспим, няма стамина, няма нищо. Мотор не мога да се крафтна. И на колко пъти от мене. Общо взето е на майната си. Аз имам ли мотор тук някъде? Не пичуваме, ми трябва мотор. Чай да видя, тук има ли гараж. Трябва моторетка, иначе не става. Така, има ли гараж? Виждам, че има нещо. Yes. Добре, вече може да ходим където и да е, що имаме. Мотор, всичко е точно. Те мога да ги сложа се на гръб, всичките. Тук съм с при замъкнене. Не ми да. Лошо. Айде стига, ти исках да хвана. Махна неща.
Още едно не мога да кметна на греб и него. Трябва го измисля преди да тръгна. Може ли сега окачиш колко неща махна? 200 кг съм, смят, тъй. Виж къде е чак, човече. Много път. That's it. Айде, почват ма. Тук може да се шмугне. Какви скамани деца. Някакви камени деца под снега направо ме убиват.
Ето зарядна станция, перфектно. Това ти да се поправя. Се удари, че изпада половината багаж. Трябва да поправим багажа тук. Чакай, стига, че гръмне. Трябва пак да го поправим. И пак да го съборим. Аз съм малумен, понякога. Що е бос, бе? Слагай някакъв чипик. Спирай музиката, че ще ме глобят от YouTube. Трябва надолу да се спуснем и покрай рекичката някак да стигнем от тук. Бая спускане ще. О, той изверги има, гледай какво става. Дай тук пушката. Дай, скоро не съм ги трепал. Нямат ли още те си? Аз трябваме някаква... нещо като гранатомет. Трябва да ме дипна на гръб. Или е последния. Или виж? И да ме сканираш, да не ме сканираш, аз ги стрепах, тъй че оставете ме сега да движа. Тук цял лагер ли ще има сега? Ти се трябва да ги прочувствам. Добре, аре. Трябва да имам гранатомет в мене.
Чакай да го видим сега. Къде е гранатомета? Гранати. Ей го. Те живи ли са още? О, супер, жигите отидат. Нямам патрони вече. Аз сега още имам. О, посмухов къде влиза? Всичко е затворено при мене. Как влизат тия смухи на брама със съпът? Някакъв по-добър път няма ли от този? Явно не. Аз като са наслушали, мога да управляваш. Sam, you should be nearing the old building site. Look for the terminal and submit your materials for processing. Next level trust is you. Sam, you need to get those materials processed in order to finish the Cairo relay. Предполагам, че тук трябва да съм. Вече съм скил на транспортър. О, секретарто ще го върля в мрежата, то няма нищо там, бе.
Още колко има? And with that, we're all linked up. Once you cross the tar belt, the end will be in sight. We're this close to Emily, to America's second chance. Edgenut City awaits. The staff we're sending will start by building a safe house. Over time, they'll expand their operations and establish a new facility. In doing so, they'll carry on the legacy of the brave souls lost to the tar. All thanks to you, Sam. Now, let's figure out how to get you across this tar belt. Edgenut City. Нещо не сванах, какво трябва да направя начин. Edgenut City. Cross the tar belt. По старт бelt се, каква е тази муха, човек? Къде влезе? Нищо не разбрах. Явно са телепортирани. Ресайкъл на всичко, защото като са портна не ми оставят нищо. Така аз тук ще пробвам да са портна някъде. Видим се. Гараж. Моя мотор не мога да го оставя. Гаража. Те. Да съпортна се. Тук някъде вече. Те сме убиха от имели голям спам, голямо нещо.
Да, Ево Дево биологист, аз може би там трябва да отида. Трябва да видя до Ево Дево има ли сейф хаус. Моля да видя мапа. A bridge link is another way of describing the connection between you and an if you want to forge. Какво ще ме накарат да изляза от тук? И пак да вляза. Преди се телепортирам. Трябва да видя дали има някакъв сейф хаус. В момента... Не става тъй. В момента не знаеш какво трябва да правиш. Не го ли гледахме? What could it be? What could it be? Той е превъртял играта вече. Beanie. Май го гледахме. Oh, what about you, little one? То са шапките. Would you like me to open it? Oh, what do we have here? What do we have here? Да, ти го гледахме, защо не го показал? Да, Ево Мево, той къде беше? Ево, ето го. Има ли около тебе сейф хаус е въпроса на деня? Тук не съм сигурен дали там трябва да отида. Тук обаче съм изградил мрежа от зиплайнове, която мога да се придвижа бързо до там, но ще се телепортирам на то сейф хаус. Опа, който има. Как се казва обаче? Някакви иероглифи. Чай да видим по кучето. И куче с някакъв иероглиф. Трябва да го познаем като подобен на буквата Л. Надявам се да In a while, Sam. It's good to see you. Remember how
stabilizers. They help you stay when you attempt to regain, and if that... Материал да го направя той. Бебито ми вече не се казва... Не се казва Бибия Лу. Като Лу Беген. Мамбо номер 5. Добре. Сега. Отида. На Ево Мево. Ще видим. Там не разбира какво става. Не съм сигурен какво трябва да правя в момента. Да им следващата къде беше? Ще е много далеч пак. И тъй като не знам къде трябва да ходя, направо много тигам. О, аз трябва там да отида. Много слабо от моя страна. Който не четете. Не съм видял, не съм скролнал достатъчно далеко мапа да отдалеча. Видя на картата, поне да видя с къщата тук, сейф хауса на кое. Чи Харван. Не бе, нищо там да ходя. Чак какво прави? Трябва да отидем в сейф хауса, нали? Чи Харван също и беше, нали? Не?
Да. Трябва да е. Ако изпълнят и да спирам за днес. Пак ли с коледната шапка? Sorry about the mess. I got caught in the rain. Oops. Didn't mean to give you a shower. Що съм ги гледал? Не знам, що се повторят. Чай, манчо. Така. Где ляга, где ляга? Сега лежа вътре. Кажи ми мапа. Че къде е навътре? Не моторната да взема. О. Дай моторетката. Как трябва да стигна там, ако ми е тайна. The only way west is through that. To make matters worse, I don't believe your PCC is capable of building anything that will get you across. There must be a way. We can't give up. Not with what's at stake. We'll see if we can't think of something here. But considering everything you've been through, I wouldn't be surprised if you've already got a few ideas of your own. Ма то те има задължава да сега се кратна неща, защото... Като с мотор в небето е... Някакви бъгове, мъгове. Този план на къде води? Добре, ще се крафнем някакви писиците, ще видим какво ще стане.
Там това ли мога да взема, бе? Аз нищо не мога крафтна, значи. Там 0. Аз тук нещо обърках жестоко. Ще ми надели да крафтвам. Така. Скелетон имам ли на мен? Да. Ай, махайте се, други. Много. Какво си ти, бе? Някак китове. Или начина да стигна? Значи той може да е начина да стигна навътре в морето до края на това. Просто да не се бия, защото аз реално нямам скло. От са ми изсипали от багажа, изсипали. Какво мога да направя? Трябва да бягам. Say I would have ever thought of that. Well done, Sam. With you out there giving it your all, there's hope for us yet. Като цяло изкачване. А гледай го точно. Факт. Айде качи се.
Някакви китове да гонят. Видей се, от тази страна не мога да се качи. Ще откача. Ей го как се приземи дос. Айде, ставай, ставай. Стамината ти е пълна. Тега, че идва бачо кит. Стигнахме. Да сме завлечени нещо май. Не ми кажа, че съм умрял, защото ще препадна най-вероятно. Някакви раци, китове, делфини. То с паления вода се дави. Яко в крайна сметка нищо не разбрахме тайно. А то с какво си закачил?
You don't want to scare the poor girl away, do you? She's in there. I can smell her. Of course, I would have known for sure if it wasn't for you and your wonderful network. Bless your heart. And thank you kindly. Oh, Sam Bridges. Careful. Contents are fragile. Like the world and everything in it. Me, I'm no exception. I'm not the only one wearing masks either. There's your boss man, and that woman, and oh, let's not forget little you. Що станеться, кіборг? I know it ain't easy wearing a mask all the time. But now the mask can come off, right? Hey. You remember this? Nope. Poor, sweet Amelie. She's holed up in the beach nearby. Tell you what say we make it a race? Whoever wins gets to usher in the end of days. Nothing like the eve of extinction. Bring focus to the mind. Makes folks honest. There'll be no need for masks soon. But I wonder, when you look death in her eye, will you blink? Бачу Хікс. Still with me, sir? No. Even now, our way forward, our way to save Amelie is the same as always. Your first priority is to get the local distro center on the network. Until it's complete and everybody's connected, Higgs won't find it easy to get to Amelie. She should be safe. So take your time and do it right. What's the holdup, Sam? Connect your Cupid to the terminal and bring the site online. Май ще сейвам. Ще приключвам за днеска. Тата си игра се оказа мега дълга. Вързахме всички. Почвам да разкривам мас мапа, смятай. Good work, Sam. You've made it as far as Bridges 1 ever did. We never pushed further west. Frankly, it's a miracle we kept that distro center running. Anyway, you're almost at Edge Knot City, your final destination, where Amelie should be waiting. Smile, Sam. Only one more knot to go. One last time to put that Cupid to use. Though you'll need another component to finish the job. Regardless, the nationwide network will serve as your ticket home. Just bear in mind that by bringing Edge Knot online, you'll likely be revealing Amelie's location to Higgs.
You'll need to get to her before he does. Head to your private room and get your gear sorted. When you're ready to go, we'll make sure not to leave the distro center without taking the order. Сега пак какво стана? Sam, are you there? Amelie. Can you hear me? Sam, Over here, Amelie. the network's nearly complete. Just one more nut to go. And then America will be whole again. Did I ever tell you my real name? I wanted to. It's Amerigo, after Amerigo Vespucci, the man who discovered the continent. I thought it was Columbus. Except Amerigo was full of it. He lied. America is a lie. Amelie. I'm on the beach, Sam. Our beach. The one where I was born. Higgs will never find me here. He can't. So don't worry. Get the last Cupid to Edge Knot City and finish what we started. Вързваме I'll meet you in последните. your room at the distro center when it's all over. There's something you need to know, Sam. I've kept things from you. Worn a mask for the longest time. Everything Higgs said about me is true. I could end it all. Us. Mankind. Extinction. That's what I am. How does that even mean? But it's not what I want to be. All I want is for you and me and everyone in this world to be whole. Сега вина. Sam, С къде са портване? promise you'll stop me. Don't let me end it all. I'll be waiting for you on the beach. Amelie? Amelie? Можем да напуснем стаята вече. Стана последното място за връзване. Still with me, Sam? Check the terminal and pick up that order before you leave. You can't finish the job if you don't. This is it, Sam. Edge Knot City. The last piece of the puzzle. Следното връзване, не мога да повярвам. You'll need more than just a Cupid to link this one up, though. You'll also be required to supply a network activation key. Anticipating terrorist interference, we held on to it for safekeeping. It's been sitting in that distro center gathering dust. Until now. Collect it at the terminal and take it to Edge Knot City. Luckily for us, the automated systems at the distro center there still seem to be operational. So once the key is entered, it should automatically interface with the backbone network. A word of caution, Sam. The activation key has a unique identifier. If anything happens to it, you can't just print a new one. It's one of a kind, irreplaceable. And for the love of all that's holy, don't lose it. And don't go breaking it either. You hear me, Sam? If ever there was a delivery not to fuck up,
It's this one. We're all counting on you. Remote detonation grenade launcher. Launches explosive projectiles. As you may have guessed. Can be used in conjunction with a variety of rounds depending on your needs. And yes, said rounds are indeed detonated remotely and at your discretion after firing. Аз направя от моята картечка, че тук ще има престрелки според мене. Някой гранатка. Трябва да видя аз какво имам в себе си като цяло, какво ми остана. Имам пушка и нищо друго. Не бутуши поне. Трябва да си направим резервни. Има ли гараж? Естествено, че не. Мога да си крафтна мотор? Естествено, че не. Айде, може да изпълня то, че е последното нещо, което ще вържа в мрежата. Всичко живо ще ма тормоза. Те са молодци. Предполагам, че не трябва да посват. О, фак. Дали правите ви, не дърги? Арде, изкачи се на това нещо, какво толкова самоташ? Някакви бомби. Какво са да качи там? Ще си пъте. Това е нереално направо.
Каквото е да нащупя главния багаж, то е проблема. Попадна тук сега. Аз трябва там да стигна. Тогей чак къде е, човек? Но лесно да го кажа keep on keep, но на мата не. Кажете си дверги живи, къде ще експлодират. Обазих се аз. Може да направим мост. Тежкия път ще минем. Как са тия златните изроди, бе? Аре, почти свърших. Де сега се прибива точно? Бегай тук, изверх. Бегай! Махай ги! Те златните салтоня. Давай, бегай! Скачай! Скачай! Махай салтоня, изверх. Добре, на правилната посока сме. Бега тука. Си ужаса. Нямам оръжие да се бият с вас, разкарайте се от мене. Няма как да ме оставят, човек. Сега къде ще ме върне? Сейвам аз, той беше за ниска. Айде пичуем. До... Днеска кой ден сме? Сряда. Може би петък вечер ще седна и вече събота ще подсъкам повече. Да видим ще я превъртим ли най-накрая. Айде лека.